О, Батгушу. Haydi bak.
Няма майка ти и Бог. Ало. Да. Ей, чо. Майка ти ще еба мръст. Не, бачо, ще се кача? Давай. Ще се кача. Давай, срам няма. Спокойно. Ще се завлекай мен. Давай, дай на ръка. Няма. Дай. Спокойно. Ами заедно ли сте? Аз така гледам, викам, то се включва там. Давай, аз гледам, седи тук, викам, то се включва. Айде. Давай, към извира. Айде по тук по моя мико, тук по глобто. Чакай. Давай, не мога ни давай, няма. Yeah.
Пойдем там ты. Блин, я молчу. Моля? Направо ви целия корен. Ти смятай с каква сила е било. Направо виж го как го измени целия корен на това. Thank you.
хората. Ба. Мале, с каква сила, направо гънала марината около дървото. Това е било много силно вече. Ти, тук ли има кола чак, бе? Има кола ли? Да, бе. Че, откъде е дошла тук, бе, човек? От силата, бе, тя е направо една умърна и там беше обгъната от ударната. Тя направо ми се вижда. Камо ли жена, така че не мина. Тя колата едва му се вижда. Силно чука е било. ли? 84-02 е номера, не? Да. Ай, стигай.
То и вы главный опыт. Ти щом колата е замъкнала до тук.
Май, че там има някаква жица виси. Дръпни се оттам.
Не се напълниха с вода в дощи. Няма начин да се промени, не? От друга страна. Нататък няма. Няма, няма примерно, само вода.
съм го гледал и на отиване на връщане. И там съм гледал, ама то там е по-добре, като си трима човека на клиента, по-добре. На 10 е! На 10!